Дома не слушат отвънка, че има такова, разбираш ли са махни. Значи, бургазлиите са натъскали срещу мен, защото мисля, че аз съм тръгнал да обикалям България да говоря, че пулса не ставал. А мен пулса изобщо не ме интересува, разбираш ли? Пулса не ми конкуренция, пулса не е детектор, от който аз се чувствам застрашен. Но Митака, командира, дето го продава този пулс, той човек, дето се чувства застрашен, защото негови думи бяха: един детектор, като работил, нямало значение кой е била цена. Това той го каза, когато бях в Бургас миналата година. И сега те си мислят, че аз ще върна да им изявам хляба и се тръгнем на кръстоносен поход срещу мен всичките. Просто не може да са модератори и да им се позволяват подобни действия, че ужасно нещо и тъй го правят. Разбирам те, обаче гледай сега какво става. Виж, че мене почнаха да ме нападат точно заради това нещо, защото аз миналия път изтрих и мнение на Джендака, ако помниш. И нямам право като модератор да трия мнение на модератор друг, разбираш ли? Това трябва администраторите на сайта да се обърнеш към тех, те да такова. Разбираш ли? Защото ви сега ме нападат мене, че аз съм тръгнал да взимам твоя страна. Разбираш ли? Не, то не е въпросът за страна, то е въпросът за страната на добрия тон в сайта, бе, дивасите. Ако видиш какви лични съобщения имам от този човек, ти просто ще изтръпнеш. Нека да ти прочета, да видиш лични съобщения от Джендака. Кво пак, бе? Ей, сега, да, аз ги държа всички и съм ги наснимал. Чакай да го видим къде беше последното. Тъй, не ме плаши, бе, лайняр, айде да та вида, боли ма, хуя за теб, мизерник, такъв неблагодарен. Сума ти почивни ми се загубих заради жалката ти особа, той абсолютно лъжа. И заради турбо, нали, той загубил много дни, помогна ми да намеря едно турбо и много дни бил загубил, видиш ли? Измекяв, всичките ти издънки съм прикривал. Пак аз какви издънки имам, ние да не сме с него казармата да ми прикрива издънки. И по-добре да не подкрепяваш никой събор, че там има хора, които не може да манипулират с лъжливи тестови и ще лъснела цялата истина жалко за творение. Ма той не го е виждал този творение и ние не сме били с него на никакви тестове. На нищо, разбираш ли? Ето му последното. Последното е направо върха. Последното просто върха. Тоз не го знам какъв модератор е и какъв главатар на клуба му е баси майка. Ела, Енер, пак си ме намесил, бях решил да ти простя, но сега ти оказвам, ще те направя на жена и ще ти пръсна лайнения гъс от Ивани. Виса, Георги, аз нямам, като има някакви такива, аз трябва да ги изтрия, ама сега виж, че пак почва от мене да нападат, ако няма да трия нищо в тази тема, защото виж, че ме обвиняват мене, че съм ти някакъв слуга, дето ти трия това. Аз даже в другия форум и това им писах, аз не съм модератор в темите, дето се говори за тебе. Какво общо мога да имам аз с тебе, разбираш ли? Аз даже не знам въобще дали в другите теми, в другите форуми се говори за мен, не ме интересува, но ще ти кажа, решил съм да се регистрирам в Империото и да отворя една тема, защо няма да стана член на федерацията. И ще публикувам всичките тия лайна. Ама всичките лайна, дето е този дебелак ми ги изпраща и всичките тия грустни манипулации, дето ги правят. Всичко ще публикувам и толкова. Айде да видим, онай дебелата свиря ти вчера, като казва, че там няма никой да ме търпи, да видим дали ще ме изгонят от там за тази работа. Много ме съмня. Не топи просто простащо поведение, защо искат да съсипят темата за МП? Какъв им проблема? В България съм продал за 11 години 2 детектора, на кого вадя очите тук? Тази Мерчев излагал цяла България с неговите бастуни. Аз кого съм излагал? На тебе взеха ти парите, на Джендрака взеха му парите. Не знам, разбираш ли, ма, защото, гледай сега, Джендака, имам друго мнение за него, не знам какво е станало толкова да се пали той за тия работи, по принцип не е лош човек, разбираш ли, не знам, що така е станало да се карате и да такова, ама, пак ти казвам, аз не мога да взема в случая отношение,